И здравейте, хора! Добре дошли в моя YouTube канал. Реагирам се аз на моите видеоклипове. Да, реагирам се на моите видеоклипове. Да. Днеска сме 25 юни, лято е. Както виждате, моят аутфит. Само да къде да подпра телефона. Ето тук на възглавицата. Ето ми го аутфита. Моят аутфит. Както казах, реагирам си на видеоклиповете ми. Мои видеоклипове. Да. Чудите се как ли? И аз не знам. Просто телефонът ми се свързва към телевизора и имам аз мой лаптоп. Ето, лаптоп. Иначе лаптоп, това е стар. Нищо. Ето, мои видеоклипове. Това е брат ми. Какво къща? Да. Сега ще ви кажа защо не мога да снимам целият внимание. Слушайте. Интересна случка. Понеже телефона ми имаше прекалено много памет се напълни. Трябваше да оправим паметта и се оправи и затова не можа да снимам целият март, не можа да снимам, защото имаше проблем, но баща ми го оправи и вече няма проблем. Но сега ще кажа защо не снимах през април. Да ти поиди, майки, се абонирайте за канала. Не снимах, защото той магаре, дете е тук. Каза ми силен пръст. Ето го. Ми загуби телефона и аз по цял ден оттърся и не мога да го намеря, човек. Не мога да видя, когато съм Той каза силен пръст.